Преди 9 години, по време на посещение в Кения, местен жител се добрал до бившия президент на щатите Бил Клинтън и съпругата му Хилари, за да им отправи интригуваща оферта. Той поискал ръката на дъщеря им Челси, срещу което, съгласно кенийските обичаи, предложил откуп под формата на 40 кози. Историята е истинска и доказва, че козите са важен елемент. Не само за Кения, но дори и за България. Особено в сгушените под мощната снега на планината Селца. Намираме Иван Боянов в село Устина, на чаша ракия. Преборил поредния делничен ден. Я, Рей, я, кори. Кръстени са по имена, разбира се, и когато ги повикам, си идват. Бърза, я, майче козички. Те си знаят имената, Петко, знаят си имената и идват. Нащървени от чорбаджията. Величко. Наистина животновъдството е хубаво, но когато човек го закърме от детинско. И след казармата предприех, разбира се, пак няколко години животновъдство. И след това се ориентирах да търся работа такава, където да мога да се пенсионирам по-рано. И отидох по мините. Горупсо, хидрото, рядки метали, марбак. Дойде време за пенсиониране. Реших отново пак да се занимавам с животновъдството. Взимах едно агне, взимах една коза с едно яре, направих ги 59 парчета. Да мога да се занимавам с тях, да мога да си удължавам малко живота. След като почнах да купувам пак овце, кози, направих му овчарник голям, но при ниско заплащане на млеко, реших пак да ги ликвидирам, да ги махна. Понеже виждам, че оскъпна и месото наляво и надясно, реших да остава още малко, да се забавлявам с тях и да си припитавам семейството. И ще чакам сега пролетта нова реколта от ярата. Ето тази година се принудих, купих 4 шилета, то агната. Те станаха шилета, разбира се. Ще ги правя майки. За да може човек да се занимава с нещо, да може да си удължава живота, иначе ако спре човек в пълен застой, той сигурен съм, че ще почне заболяване, ще почне. Наистина препитаването на едно семейство от животновъдството, първо трябва да имаш добра домакиня, да в пълна смисъл домакиня. Имам жена, която, разбира се, тя ми прави извари, кашкавали, сирене, месо, дестализиране на буркани. Струва ми се, че в магазина никога няма да има това ядене, където може да го едем ние в моя дом. Ние сме родопчани, българо-момедани, но решихме да се възстановим имената на български имена. Искам България, народа да е обединен, да се обича, да се уважава и тогава живота е много по-красив. Нищо хубаво не излиза от лошото. Зато и човек да е жив и здрав, разбира се, и за да е спокоен, той трябва да ходи с животинките по чист въздух, за да може да преживява по-добре. Специално за козите мога да кажа следното. Те са доходни животинки, по-доходни са от овцете, но от овцете и козите има някаква разлика в гледането, в управлението, разбира се, и козата е дявол. Козата е дявол. Като овцата е по-меко животно, по-лесно се управлява, по-лесно се командува. Па козите са дяволи над дяволите. Над дяволите. Ако има добро ръководство, което да защитава производителите в нашата държава, струва ми се, че ние ще бъдем най-богатите в целия свят по животновъдство. Ако е скъпо платено млякото, аз не ме гледам 5, ще гледам 50.
Ама като има, примерно, човек да се опре до него, примерно от моето поколение, да ще направим 300 овце. От родопчани, където сме слянали тук, съвсем безотговорно ще го кажа, те са мислили, че сме някои баламурници от някъде, а всъщност ние сме най-трудолюбивия народ тук. Ние сме качили закърмени не само от майчинското мляко, ами от природно мляко, където ние сме енциклопедисти. Не може сега да го фанеш от улицата и да го направиш чубанин. То трябва да е закърмен от малък. От малък трябва да е закърмен. Както аз. Аз съм ходил, поне съм на възраст, 67 години, човек. Ходил съм с сух хляб, с животинките като малък. И на майка, Бог да прости, викам, тури едно канче, малко сол. Издоя мляко от една коза, надрубя го и изкарам. Днеска. И до вечера, ако има сготвено, ще ям. Ако няма сготвено, ще ме обешилам някой питурка там, такова. И те много деца, 6 души деца. Това поколение, които сме сега в момента, разбира се, ако изчезне, а младото поколение не ги виждам. Те не можат една кокошка да нахранят, не да гледа като нас овце, кози. И мен ме е обидно да хода с 15 и 20 животни. Направо ме е обидно. Аз съм пасал по 457 овце сегмал, 3 души. Разлика има много от коза. Има ляви кози, където това са непоправими. Се правят отклонения от животните, от другите, като при овцете го няма това нещо. Овцете са друг сорт. И такива животни, ляви животни, при мен никога не са стояли живи. Мащам ги, кола ги и се махкат от белия свят. Защото и в народа има ляви хора. Ляви, непоправими. Зато и че човек трябва да прави избор, първо качество животни, за да има прогрес. Имал съм и случаи, прелегнало положение, разбира се, дошла змия до моята глава и тъкмо да ме клъцне, да ме ухапе. Имах едно каракачанско черно куче и той е фана и ме спаси. Имал съм приключения много. За един ден с едно момче отрепахме 14 змии на кълбо. Хапеха безразборно овцете, разбира се, и заболяваха. Винаги козите, които си знаят имената, те реагират много качествено и идват пред чорбаджията. Всяко едно добитъче си знае името и идват за хляб. Като човека и мед да му дадеш, когато лявша. Тихо и кротко бай Иван, както му казва тук, разказва за козите, за тучните поляни, за чистия въздух и всичко, което е важно за един човек, който живее в миналото, без автомобили, интернет и дори електронна музика. Животното е умно, насъотмъстително като човек. За да пасеш кози, овце, крави, коне, независимо с какво, трябва оригинално да си майстор, за да са напасени тези животни, да са обслужени, да са издоени, да са домоти. Но всичко си е до майсторлук. Всеки не може да гледа добитък. Те козите са най-чистите животни и те напасат цяла трявка и цяло трънче. Те едат върха, китките, от чисто на чисто. Най-чистото животно това е козата. Крава, където пие вода, коза въобще не пие там. Те са чисти животни. Козата иска на чисто да лега, чисто да еде, хубав фураж. Тогава животното е животно с добро качество. И животно, когато го пуснеш на произвол на съдбата, всеки изминат ден той губи млекото. Рядко такива животни губят млякото, когато не се разпускат много, да кайманосват. Наистина то е есенно време. Намалиха млекото, почваме да ги прескачаме през сутрин, през 2, да може да ги пресушим, да ги подготвим за нова реколта и ярата.
Когато на време пресъхнат, тогава отглеждат по-добре яретата, ги охранват и излизат с по-добро качество. И става и за ядене, става и за тавата, става и за шиш и за всякъде. Напук на днешното време всяка сутрин ба Иван извежда козичките на паш, катери чукарите и търси смисъла на живота. Всяка вечер той се прибира уморен, но щастлив. Въпреки че не намира точен отговор на постоянно тързаещия го въпрос, има време. И утре е ден.